Господ да благослови нашите деца наистина. Те ни зарадваха много тази сутрин. Господ да благослови тези, които служат и работят с тях. И не само за приготовлението на празника, обаче през цялата година да се обучават нашите деца да познават Исус Христос. Едно много важно, много благословено служение. Така, и ще в този празничен ден, тези празнични дни, отново ще прочетеме част от тези толкова хубави разкази, които познаваме добре, обаче никога не ни дотяга, никога не се уморяваме да ги слушаме отново. Най-напред Матея 2 глава. Матей 2 глава, където пише, че когато се роди Исус в Витлеем, юдейски, в дните на цар Ирод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Иерусалим и казаха: къде е юдейският цар, който се е родил, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу това, цар Ирод се смути и цял Иерусалим заедно с него. Затова събра всички главни свещеници и книжници на народа и ги разпитваше къде трябва да се роди Христос. А те му казаха: в Витлеем, юдеи, защото така е писано чрез пророка: и ти, Витлееме, земю Юдова, никак не си най-малък между юдовите началства, защото от тебе ще произлезе вожд, който ще бъде пастир на моят народ Израел. Тогава Ирод повика тайно мъдреците и внимателно разучи от тях времето, когато се е явила звездата. И като ги изпрати в Витлеем, каза им: идете, разпитвайте внимателно за детето, и като го намерите, известете ме, за да ида и аз да му се поклоня. И те като изслушаха царя, си тръгнаха. И ето звездата, която бяха видяли на изток, вървеше пред тях, докато дойде и спря над мястото, където беше детето. Като видяха звездата, се зарадваха твърде много. И като влязоха в къщата, видяха детето с майка му Мария, паднаха и му се поклониха. И като отвориха съкровищата си, принесоха му дарове злато, ливан и смирна. Особено обръщам вашето внимание на тези думи, че видяха звездата и се зарадваха твърде много. В Лука, 2 глава. 2 глава, 6 стих. Пише, че когато бяха там в Витлеем, дойде на Мария време да роди и роди първородният си син. Пови го и го положи в ясли, защото нямаше място за тях в гостилницата. А на същото място имаше овчари, които живееха в полето и стояха на нощна стража около стадото си. И ангел от Господа застана пред тях, и Господната слава ги осия. И те се изплашиха много, но ангелът им каза: не бойте се, защото ето благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в Давидовият град Спасител, който е Христос Господ. Така, благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци. Искам един допълнителен текст, едно свидетелство на Йоан Кръстител в Евангелието от Йоан 3 глава. Йоан 3 глава. Йоан Кръстител, предтечето, пророкът, който приготвя служението на Исус Христос. Пише в 25 стих:
че възникнал спор между Йоановите ученици и един юдеин относно очистването или прощението на греховете. И дойдоха при Йоан и му казаха: учителю, онзи, който беше с теб отвъд Йордан, за когото ти свидетелства, ето той кръщава и всички отиват при него. Йоан отговори: човек не може да поеме върху себе си нищо, ако не му е дадено от небето. Вие сами сте ми свидетели, че казах: не съм аз Христос, но съм пратен пред него. Младоженецът е, който има невястата, а приятелят на младоженеца, който стои и го слуша, се радва твърде много поради гласа на младоженеца. И така, тази моя радост е пълна. Той трябва да расте, а пък аз да се смалявам. Тези думи, така, приятелят на младоженецът се радва много или се радва даже твърде много поради гласа на младоженеца. И така, тази моя радост е пълна. И така, радостта, че Божият син се е родил на тази земя. И ние можем да говорим за много повече. Радостта на това, че в Исус Христос Бог ни примирява с себе си, Бог ни съединява с себе си, за да го познаваме. Йоан Кръстител употребява думи, които отразяват една чудна истина, една невероятна истина, но която може би много малко осъзнаваме и изпитваме. Йоан Кръстител, този пророк, който е служил е в бедност, служил е много кратко време, обаче дал е свидетелство, дал е онова свидетелство за Господ Исус Христос. И който описва себе си като гласът, като приятелят на младоженеца, който чува гласът на младоженеца. Младоженеца е Исус Христос, невястата е неговия народ. Така, за юдеите Израел, за нас църквата, няма ни юдей, ни грък, огромният Божий народ. Обаче младоженецът има невястата, а пък приятелят на младоженеца чува гласът на младоженеца и се радва твърде много. Даже израза в оригинала е радвайки се радва. Все една радост, която не може да бъде ограничена от нищо. И той надолу употребява един много впечатляващ израз. Това са едни от, може би, най-впечатляващи думи в Новия Завет. Тази радост, която изпитвам или имам, е пълна или безкрайна. Една безкрайна радост. И това ни предизвиква. Възможно ли е един човек да изпитва една безкрайна радост? Една пълна радост. Тук искам да уточня малко, че не говоря толкова за чувства, но говоря за нещо, което е по-дълбоко от чувствата. Нашите чувства са слаби, нашите чувства са малко лабилни, нашите чувства са променливи. Ние сме способни да се радваме един ден и да се отчаиваме в следващия ден. Нашето настроение дори може да се мени повече от времето, 10 пъти на ден. Обаче говорим за една много по-дълбока радост, една радост, която се заселява в сърцето, обитава в сърцето, за който Йоан Кръстител, един човек, който е имал един живот, един изключително тежък живот. Животът на Йоан Кръстител беше лишен от всичко, което можем да наричаме радостно в този живот. Той не е имал жена, той не е имал деца, той не е имал богатство, не е имал нищо, живял е в пустинята.
хранил се с каквото се намира див мед и скакалци в пустинята. Много млад е умрял, убит по особено жесток начин. Нищо радостно няма в този живот, видимо. Обаче той чува гласът на младоженеца. Той е свидетел на Господ Исус Христос. Той казва, Исус Христос е Божият агнец, който отнема греховете на света. Исус Христос е младоженецът, този, който има невястата, този, който ще се съединява с Божия народ, този, който ще бъде едно с църквата. Йоан Кръстител казва, че идва този, който кръщава със Святия Дух и с огън. Тази моя радост е пълна. Исус употребява същият израз за нас, когато той се моли на Отца. Той се моли за учениците, а аз се моля моята радост да бъде в тях и тяхната радост да бъде пълна. И се казва за тези мъдреци дошли от изток, които видяли едно знамение на небето, една звезда, нещо, което никой друг нямаше да забелязва. Тези мъдреци са били астрономи, те са наблюдавали небето всяка нощ. Това им е било занаята, това им е било науката, професията и те забелязват едно знамение, някакво съзвездие или някаква комета, нещо необичайно, за което те не са имали обяснение. Аз съм чул, че астрономите по това време са били много напред и са познавали много добре звездите и небето. И те тръгват на път, защото осъзнават, че има нещо се случва, едно съдбоносно събитие. И те пристигат в Юдея. Пътували, може би, стотици километра, много бавно, много трудно, разпитват безбожници и нечестиви, разпитват цар Ирод, един изключително жесток владетел, разпитват книжниците, които познават наизуст закона, познават наизуст Божието Слово, но не вярват. Не търсят Бога. Обаче водени отново от тази звезда, от Святия Дух, Божия Дух ги води. Те стигат до този момент във Витлеем, до тази среща. Една среща. Мария е родила в този обор. Там са овчарите от полето, които чули гласът на ангел и имали някакво видение на ангели, които отдават слава през нощта. И тези мъдреци дошли отдалеч, които предварително са били подготвени от Бога и са пътували месеци, но да бъдат там в момента на време. Единствените свидетели на рождението на Исус Христос. И ангелът казва, има една вест, която ще бъде повод на голяма радост, която ще бъде за целият народ. Мъдреците се зарадвали твърде много, овчарите се радват твърде много. Йоан Кръстител говори за една безкрайна радост. И сега, как е възможно човек да изпитва една пълна радост, една безкрайна радост? Радостта е от всички, може би, чувства, които един човек може да изпитва, най-странното чувство. Разбира се, може да говорим същото за любовта, която също е дар от Бога. Обаче, странно е как понякога нещо ни радва. Дори едно много малко, едно дребно нещо, едно скромно нещо ни радва. А понякога сме получили много скъпи подаръци, но не ни радват. Децата най-много се радват. Защото те още не са били наранени много от този живот и обременени толкова много от този живот. Обаче аз си спомням, че когато бях дете, понякога гледаш нещо в един магазин или искаш да получаваш нещо, искаш да получаваш един подарък и го искаш. На времето животът беше малко потруден и аз бях сирак и нямаше много неща за нас. Обаче понякога съм получил подаръци, ама много искаш един подарък. Искаш го, обаче когато го получаваш, пък
някаква играчка, играеш с нея, един час и вече не те радва. Не те радва. Мислиш, че ще те зарадва, но не те радва. Как едно дете се радва, когато следващия ден няма да си ходи на училище? Утре няма да си ходи на училище. И се радваш, защото утре няма да ходи на училище, но в самия почивен ден, в който не ходиш на училище, не се радваш толкова много. Радостта идва. Радостта кога идва? Когато очакваш нещо, който е над тебе, нещо по-велико, нещо по-голямо, нещо, което те освобождава, нещо, което те кара да се замисляш, който те кара да излизаш от, за съжаление, тези много тесни рамки на нашия човешки живот. Как е човешки живот? Моисей описва човешки живот на всеки един от нас. Повечето дни на човека са труд и скръб. Човешкият живот е труд и скръб. 98% от времето в един човешки живот е труд и скръб. Това е действителност, това е заради греха. Обаче Господ ни прави способни да се радваме. Защо ни прави способни да се радваме и човек иска да се радва? За съжаление, радостта не може да бъде изкуствена. Радостта не може да бъде изкуствена. Хората са отчаяни, обаче хората казват, ето има празник, ще празнуваме. Пускат музика, пият вино, ядат ядене, опитват се да се веселят. Може да се веселиш, обаче дори да се веселиш, може да ти е отчаяно сърце, докато се веселиш. Аз съм чул нещо, което ми е направило също впечатление. Един от тези палачи, от тези клоуни, които по цирковете веселят хората, приказват и танцуват и обикалят и всички се смеят. Обаче този казва, аз съм най-отчаяният човек, той няма радост. Кара другите да се смеят, обаче в него няма радост. Няма радост. Радостта ние не можем да разбереме как идва. Ние не можем да разбереме как идва. А изведнъж Бог казва, че с тези ангели, които пеят, славят на небето и дори чрез тази звезда, някакво знамение на тези мъдреци, които са били от изток, от една чужда страна, които нищо не са знаели за Бог. Нещо се случва. Пътуват, виждат в един обор една жена, една бедна жена, която е родила едно бебе и го е повила там в сеното. И те се зарадват с тази радост, която по-късно Йоан Кръстител описва, една безкрайна радост. Какво прави радостта да е безкрайна? Две неща. Първото нещо е, че тя идва чрез Божия дух. Единствено Бог може да радва човека. Искам да подчертавам това, ще го повтарям. Единствено Бог е способен да дава радост. Ще ми кажеш, защо тогава и невярващите понякога се радват? Има един стих, апостол Павел, проповядвайки в едно от неговите мисионерски пътувания, той казва, че Бог дава сезоните, времената на човеците и той радва човеците. Бог радва дори невярващите. Дори тези, които не го познават. Това е един знак на Божията любов и Божията милост. Бог открива любовта си и на тези, които не го познават. Ако не беше така, ще да е ужасяващо тук на тази земя. Бог дава радост и единствен може да дава радост. Проблемът е, че ако ние не познаваме Бога, тази радост идва много, много далеч и е много косвена и е много краткотрайна. И почти след това сянката на смъртта и на греха и хитрините на лукавия я съсипват. Но Бог чрез Святия Дух дава радост на своите деца. Радостта идва от самият Бог. Обаче на второ място, тази радост, която се описва като пълна,
като пълна, като безкрайна. Тя е израза, тя е отражението на един безкраен Бог. Искам да размишляваме малко какво се случва. Бог става човек в лицето на Господ Исус Христос. Бог смирява себе си. Исус се ражда смирен, ражда се в мизерия, живее един обикновен смирен живот. Обаче чрез живота на Исус Христос, неговото рождение, неговия живот, неговата смърт, неговото възкресение, Бог примирява със себе си човеците, в които е неговото благоволение. Човеците, които го обичат и човеците, които обича и които е избрал да бъдат негов народ. Бог в Христос примирява всичко със себе си. Бог ни съединява със себе си. Ние ставаме чрез Божия дух. Звучи много странно това, което казвам. Ние ставаме едно с Бога. Ние може би го знаем или го знаем до някъде, или сме го чули, или сме го чели, но осъзнаваме ли какво означава това? Ние много малко се радваме, защото много малко познаваме Бога, изключително малко. Но защото много малко размишляваме върху нашият Бог. Ако говорим за една безкрайна радост, осъзнаваме ли какво означава, че Бог е безкрайен? Ние сме свикнали с този израз вечен живот. Имам вечен живот. Ако приемаш Исус Христос с цялото сърце, ако ти чрез Святия Дух, чрез покаяние и вяра, ти си се съединил с Господ Исус Христос, ако ти си роден отново, имаш вечен живот. Обаче тази дума вечен, какво означава вечно, вечен живот? Христос е княз на вечността, отец на вечността, едно безкрайно нещо, което няма ни начало, ни край. За нас вечен живот, нещо, което няма край. Една седмица понякога ни се вижда дълго. Един месец. Една година. Ние, които сме живяли малко повече, 50-60 години, осъзнаваме колко много сме живяли, колко много сме преживяли. Понякога малко така да се забавлявам, казвам, че имам чувство, че съм живял два живота. Защо? Защото съм преживял много неща. Имаше много тежки неща, много болезнени, също много радостни неща. Един наситен живот. Казва се за Авраам, че когато той е умрял, той бе на 175 години, ако помня точно, аз съм малко скаран с цифрите, беше сит с дни. Един човешки живот. Тези, които от вас сте млади, целият живот е пред вас. Целият живот е пред вас. Това е чудно нещо. Обаче човешки живот. Какво е човешки живот пред вечността? 50 години, 80 години. Мойсей отново, който в този известен 90-ти псалом казва 70 години, които има сила 80. Някои са прескочили тук тези 80 години и продължават здраво. Обаче това е нищо. Това е нищо в сравнение с историята на човечеството, няколко, може би, хиляди години или десетки хиляди години. Историята на тази вселена. Тази вселена има най-различни теории. Тези, които буквално се опитват, приемат всичко буквално от Библията, казват, че вселената е била създадена преди 6000 години. Обаче тези, които следват по други неща, които науката ни казва, че имало и милиони години от времето на сътворението. Ние всъщност не знаем. Но какво е дори това в сравнение с вечността? 1 милион години. 1 милион години, това е нещо, което ти е абсолютно невъзможно да си го въобразяваш. Обаче, след като ще сме в Божието царство 1 милион години, това е все едно, току-що си дошъл, все едно първия ден. Този Бог, който е
извън времето, който е вечен и който ни дарява вечен живот. Ние мислиме ли какво означава вечен живот? Подготвяме ли се за вечния живот? Безкрайното. Един безкрайен Бог. Осъзнаваме ли, че Божията сила е безкрайна? Понякога ни е трудно, защото живееме в този свят, където има много страдания. Има много страдания около нас заради греха, има много нещастия. Ние живеем в един свят, където все още лукавия е с малък бабугът на този свят. Има много страдания около нас, но нашия Бог е всемогъщ. Няма едно нещо, което Бог не може да върши, което Бог не е достатъчно силен да върши. Нашия Бог е всемогъщ. Неговата сила е безкрайна. Може ли да говорим за Божията любов? Аз не знам дали можем да говорим за Божията любов. Исус, говорейки за жертвата си, за нас, казва, няма по-голяма любов. Един да дава живота си за приятелите си. И тук Исус нямаше предвид просто един, който жертва живота си да спасява друг живот. Понякога има хора, които рискуват живота си и дори умират или на война, или пожарникари в един пожар, за да спасяват, рискуват живота си за други и губят живота си. И това е една много голяма любов. Обаче Исус говореше за друга любов, за неговата си любов. Обаче когато Исус говори за себе си, той казва някой, защото Исус е смирен. Той не казва аз. Няма по-голяма любов. Апостол Павел казва, аз се моля заедно с всички свети да разберете, че колко е велика и колко е дълбока, колко е широка Христовата любов. Христовата любов е безкрайна. Ние не можем да мериме Христовата любов. Ние не можем да обясняваме Христовата любов. И това е проблема с тези, които понякога прекалено изучават Божието Слово и пишат книги, където има много поучения и където има много доктрина и където има много принципи и много правила, че ние губиме нещо от поглед. Ние губиме, че нашия Бог е толкова над нас, че ние не можем да го обясняваме с нашите думи. Това, което обясняваме с нашите думи е едно толкова бледо отражение на това, което е Бог в действителност. Всичко с Бога, всичко при Него няма граници, всичко е абсолютно безкрайно, всичко с Него е абсолютно необятно. Но това не означава, че нашия Бог е непредсказуем. Както, например, понякога имаме чувство, че природата е непредсказуема. Защо? Защото природата също е била засегната от греха и природата е много силна. Хората се възхищават на силата на природата, обаче избухват вулканите, които унищожават всичко или има бури, които опустошават. Но нашия Бог, който е безкраен в Исус Христос, той е абсолютно познат, той е абсолютно сигурен. Тази любов е обещана на нас. Има едно обещание и това е смисълът на тези разкази за рождението на Господ Исус Христос. Исус, който се ражда като бебе, който се ражда смирен, който се ражда в мизерия, за свидетелстван от само няколко мъдреци, няколко овчари, всъщност почти никой. Обаче има откровението на славата на Христос. И това откровение на славата е с една блага вест, една новина, едно Божие дело, едно Божие намерение, който ще бъде радост за всички народи, за целия свят, за всички, които отварят сърцето си на Христос. Всички, които сключват завет с Христос и посвещават живота си на Христос. Една безкрайна радост. Защото този всемогъщ Бог, този всесилен Бог, този Бог,
който има този ум, който е неизследим, който знае абсолютно всичко, който присъства навсякъде. Той е съсредоточил всичката си любов в Исус Христос, в това дете, който се е родило в този ден. Станал е човек, но той е станал човек за нас, да ни примирява със себе си. И не по правилата на човешката религиозност, не за да се изпълняват ритуали или да палиме свещи или да си слагаме елхи, въпреки че човек, ако иска, може да пали свещи, или човек, ако иска, може да пали, да сложи елха в дома си и да украсява дома си. Но не е това смисъла. Бог не е станал човек в лицето на Исус Христос, за да се забавляваме. Същото човешкото забавление не променя човешкото сърце. Бог е станал човек, за да ни дарява себе си, да сме едно с себе си. Ако някой обича Бога, казва апостол Павел, той е един дух с Него. Ние сме съвъзкресени с Господ Исус Христос, благословени в Господ Исус Христос, с всяко духовно благословение в небесните места, откровението на Божията любов в Исус Христос. И тази безкрайна радост, защо е безкрайна? Тя е безкрайна, защото ние не виждаме почти нищо. Дори не изпитваме, може би, кой знае какво все още в душата си, защото може би душата ни е още наранена, защото сме имали труден живот и душата ни не е още наранена. Но ние сме получили като едно зърно, като едно семе. И това семе е семето на едно безкрайно дело, на едно дело, което няма да има край във времето, защото Христос ни дарява вечен живот, но няма да има край в откровението на този безкрайен Бог, който ни е възлюбил с една безкрайна любов. Любовта на Бога е безкрайна. И затова Йоан Кръстител казва: чувам само гласа на младоженец. Йоан Кръстител е видял Исус Христос само няколко пъти. Той е видял със сигурност великолепни моменти. Той е видял как гълъба е дошъл върху Исуса, Святия Дух. И той е чул този глас от небето: този е моя възлюбен син, в него е всичкото ми благоволение, всичката ми любов. Обаче след това Йоан Кръстител беше хвърлен в затвор и той е имал и моменти на отчаяние, дори моменти, когато той пратил учениците му да питат: Исус, ти ли си този, който трябва да ни спасяваш, или да чакаме някой друг? Много тежки моменти, кризи, много тежки моменти. Обаче той ни говори за една радост, която е безкрайна. Моя радост е пълна. Аз се радвам твърде много, защото чувам гласа на младоженец. И ето, каква трябва да бъде целта на нашия живот? И какво ще ни зарадва истински в този живот? Да познаваме Господ Исус Христос. Да познаваме нашия Бог чрез Господ Исус Христос. Радостта не е толкова как ще празнуваме тези дни. Не е толкова как ще празнуваме. Има хора, които нямат възможност да празнуват. Има хора, които нямат нищо. Те може да изпитват по-голяма радост от нас. Радостта ни се дарява чрез Святия Дух, когато нашият поглед се спира върху този Бог, който безкраен и всесилен, обаче с такава огромна любов ни възлюби и който даде живота си за нас. Нека Господ да ни зарадва наистина със себе си и нека да търсиме всеки ден да обичаме, да познаваме и да служиме на този Бог, който съвършенно ни възлюби. Ще кажа няколко думи молитва, който иска, може да взима участие. О Боже, ние се покланяме на Тебе и ни отдаваме слава на Тебе. Всемогъщият Бог, безкрайният Бог, този, който не се променя никога, този, който съществува от вечно минало и ще съществува
в вечното бъдеще. Този, който ни възлюби съвършенно, този, който ни даряваш вечен живот, един живот, който няма да има край, съединен с Тебе. Боже, един ден ще видим лицето Ти, един ден ще Те познаваме, както ни познаваш. Един ден ще бъдем в Твоето присъствие завинаги. И Господи, ти ни даваш да се радваме в това очакване. Господи, Те молиме да ни даваш да изпитваме радостта, която са изпитвали тези мъдреци и тези овчари, радостта на Йоан Кръстител, радостта на Твоите служители, радостта, за която Ти се молиш. Искам моята радост да бъде в тях и тяхната радост да бъде пълна, да бъде безкрайна. Господи Боже, Те молиме да ни зарадваш нас. Много от нас преминаваме през тежки изпитания. Много от нас имаме тежко минало или тежко детство или много трудности в живота. Много, които ни слушат или са тук, се борят с болестта в момента, с изпитания от всякакво естество. Но откровението на Тебе е над всичко. Твоята любов, Боже, в Исус Христос, Твоето прощение, Твоята милост, въпреки че ние бяхме Твои врагове и не го заслужаваме. Затова ние приемаме това, което Ти ни даряваш и искаме да Те познаваме по-добре. Молиме Те, чрез Святия Ти Дух да се живяваш нашите сърца, за да Те познаваме и да живееме от Твоя живот. Молиме се, Боже, в името на Исус Христос. Амин. Пеем две песни. Първо 63-та. 63-та. Ще се изправим, разбира се, за тази песен. И след това 177. Първо 63 и 177.
Слава на Тебе, възкръсна от смъртта, безкрайно е велика победата. Ангели небесни, тяло облекло, първи там видяха Твоето тяло просадено. Слава на Тебе, възкръсна от смъртта, безкрайно е велика победата. Нестойни среща, възкръсна от смъртта, смело ни поздравява и гони скръпта. Живо няма вече ада и смъртта. Нека да пеем всички радостно сега. Слава на Тебе, възкръсна от смъртта, безкрайно е велика победата. Ти, Божи син си, няма съмнение, нас всякога подкрепяш в мрак и беди. Победители сме сега, с Тебе винаги, на края ще преминем вечните врати. Слава на Тебе, възкръсна от смъртта, безкрайно е велика победата. И 177. Градът ни е на земята, а стиза от небесата, откъдето и очакваме нашия Спасител. Когато Той дойде победно, ще промени телата ни от блъдски към нетленна слава, унижение в радост. Нека Господа просветлява очите на сърцата ви и да ви дава дух на мъдрост и откровение, за да познаете каква е надеждата, към която ви призова, за да видите възкръсналия Христос. Идването на Божия ден очакваме с братята ни, когато пламенено се разпадне небето. Според обещанието ще се яви ново небе, ще живеем в нов град, където правдата ще обитава. Този петък, 26-ти, ще се събираме тук в 10:30 и ще има време за свидетелства. Ако има хора, които искат да споделят това, което Бог е направил в своите сърца, те са добре дошли, разбира се. Това е време наистина за общение и надявам се
Надяваме се да има тази свобода между нас. Господа ви благослови. Ще обядваме. Да, да. Господа ви благослови изобилно. Лека седмица на всички. Има и едно предложение. Има едно предложение за 31-ви. И всеки ще си дигне ръката, който е съгласен в 8